Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на The Forest. Както виждате, тук си правя един hunting shelter, който да използвам като стълби, защото ако тръгна да правя уния стълби, които са пред самолета, ще се забавя адски много, че ми искат 17 лога за стълбите, а пък ще умра от глад. Когато пека месото на огъня, то не ме храни. Не знам защо и просто ще си направя стълби, за да скача в самолета. Знаете, че там винаги има храна. Така, още един лок и готово, бързо да се качим. А, то пък сега не мога да се кача ли бе? What? Оф, ето че се качих, направено е доста по-трудно от преди качването. А, да си взема хапчета. О, храна моя, моля ти се, не си отивай никога от този самолет. Как се наярох, чакайте сега да си взема кенчета с пиене. Да хапна още. Тук мога да взема алкохол. Още да ям. Да приема ако мога. Така. И мисля, че взех абсолютно всичко, от което се нуждая. Сега. Тук някъде ми останаха локчета. Дайте да си ги пренеса към... Охо. Първо гущерчето. Така. KO! Да му взема кожата. Да си я сложа като броня. Чакайте бе, това са ми дрехи. Аха, вече седи тук. Добре. Някъде тук изпаднаха. Ето ги. И там пред къщата имам още 4, ако не се лъжа. Да, точно така. Дайте да започнем първо с вратата. Хоп. Взем този и готово. Мисля, че това трябваше да бъде външната част, но няма значение. Да. Така ще седи, по-нататък мога да го оправя. Аз никога не различавам кое е външна и кое е вътрешна част. Това, което уж научих, е, че някъде пред мен трябва да бъде плажът. Право на 5. Пък да видим. Дано картата не ме е подвела. Така. И... Тук имаме... Някакъв бряг. Ама не е точно този, който търся. Някъде натам е. Трябва да започна да се ориентирам вече, защото трябва да откривам вече и различните пещери, да се спускам в тях. Преди това обаче трябва да си направя и лък и още какви ли не глупости. Тук имаме въжета. С тия въжета ще успея да направя още капани. What? Това как се помести, бе? Тук духове има. О, динамити. Супер. Тия трябва да си ги оставя в кемпа, за да мога да събирам още, това не ми трябва. Така. Охо, хора, ето че го открих. Доста път хвърлих, ама заслужаваше си. Ако не се лъжа, някъде тук трябва да има друга част от самолета. И... Ако мога, ще си направя още един лагер тук. За да се ориентирам горе-долу. Или пък другият вариант е просто да си направя една палатка. Ето тук, на плажът. Няма да е зле да убия и някоя костенурка, ако мога. Има една във водата. Ще излезеш ли? О, да! Тя идва към мен! Yes! Преди си спомням, че тук имаше само една умряла акула, а не три. Какво ли ги е убило? Може би нещо по-голямо дори от тях. Или някой гаден канибал. Няма значение. Ядем дали костенурката излезе. Тук имаше кръст. Ако не се лъжа, трябваше да има и нещо. А, да, ето. Касета и снимка. Снимка на лодката. Ето я моята костенурка. Чакайте да я пръсна. Хоп. Сега ми дай черупката, защото ми трябва за вода. Не, това бе. Искам черупката. Красота. Еми хора, запътвам се към лодката. Да видя там какво ще открия. О, боже мили, ще се удавя. Водата все още е така тъмна и страшна. Ох, пристигнах най-накрая. Имаме списание. Тук горе нещо ще успя ли да открия. Въжен се май взех, това не мога да го взема. Сега, влизаме вътре. О, колко готина закуска. Така. Имаме малко пари да съберем. Снимка на Вержиния.
О, снаксчета! Йес! Бутилки с кислород. Така, тук мога дори да спя. Колко хубава яхта. Малко не са измили, след като са яли. Още една снимка намерихме. Теди Бера. Ако не се лъжа, това е той. Обаче не мога да го взема. Това е заключено. От кога пък това е заключено? Може би ски картата ще успея да го отключа. Нямам идея. Но тя не се намира толкова лесно, така че доста ще трябва да се потрудя. Ами добре, аз свърших тук. Сега да видя дали ще успея да открия другият кемп, който е някъде наоколо. Ето го мястото, за което ви говорех. Някъде наоколо трябваше да има още едно по-малко гьолче. И там да има още една част за самолета. Тук сега, ако не се лъжа, трябваше да има пещера, така че ще сложа нещо да се строи, така че да ми е отбелязано, за да знам къде се намира. И ако трябва много да ходя до лодката, да отида по-бързо, а не да се лутам. Така! Ооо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 
Това не ми харесва. Твърде агресивни са. И чуем. Пошкайте да му оставите ли мира? Нещо си записах в туду листа. Май да ги убия. Пещерата трябва да бъде тук някъде. Ето я. Така. Супер. Ти обаче... Няма да спрат да ме атакуват. Как ще си го построя? Абе. Ара да се разкарате. Моля ви се. Добре, единият си тръгна. Какво правиш, бе, пич? Нали знаеш, че нищо не ни правиш? Оу! Така обаче... Добре, бийте се вие. Бийте се, бийте се, бийте се! Бийте се, бе! Дали ще ми оставят сега? За тебе всякаш съм невидим! Стой там. Така. Ех, бе! Гадини мръсни! Така, мисля, че си тръгнаха. Бързо. Слагам го ето тук. И веднага си тръгвам. Ето че вече съм у дома. Първото нещо, което ще направя е да сложа това тук. И... О, тъкмо заваля. Супер, ще имам чиста вода. Така, следващото нещо е да доправя стената. Понеже видяхте на какво са способни канибалите и ако така ме атакуват двама и не спират да ме атакуват, за мен ще бъде изключително трудно да убия който и да било от двамата и да се защитавам, защото ще трябва само да държа десния бутон и по този начин нищо няма да мога да направя. Те няма да си тръгнат, аз няма какво да направя и да... Затова правим стената, след което продължаваме малко натам, ще сложа още капани, тези капани обаче ще видя къде ще ги наслагам, може би извън кемпа ми. О, не! О, не! Трябва да ми камъни, понеже ми се щупи огънчето! Боже, мили, ще умра от студ! Един, два, три, четири, пет, шест! Не мога повече да мъкна! Оле, какво направих? Минавай до тук, бързо, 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 бързо! Това до сега не ми се беше случвало! Един камък ми трябва! Боже, ще умра от студ! Защо обаче? Тъпата палатка ми пропуска. Не, това не трябваше да се случва. Мислих, че ще ме пази от дъжд. Ху, така. О, мога да си отдъхна. Освен това няма да е зле да хапна нещо. Понеже малко поугладнях. Една пържола мисля, че ще ме засити. Тук, както виждате, съм си наслагал разни глупости от предният път. Мога да си наредя снахчета. Ето така, да имам резервни. Пържолата е готова. А, този път ме нахрани. Супер! Най-накрая! То сега като легна да спя и отново ще съм гладен. Обаче, скоро като гледам, няма да мога да спя. Какво е това? Обаче на героят ми не му хареса. Така,
Сега, както виждате, наслагах тук светлина, там светлина, само че тук ми трябва един 3-сап, за да... О-о. Това не е добре. Имам гост. Ех, колко криво съм го сложил този капан, не е истина. Така, ела, приятелче, ела. Така, единът е вътре, другият сега ще бъде размазан. Другия път да знае с кой се забърква. Така, готови сме с този пич. Сега да му откъсна главата, за да мога да си направя още един череп и такива лампички. Оле, не, изхвърчавам, стой тука, главичке. Хи-хи-хи. О, там идват още. Трябва да побързам с убийството му. Така, зъбче. Ела тук. Бързо да заредя капана. Нямам пръчка! Как може да нямам пръчка в себе си, бе? Ти няма да ми дадеш. Ех бе, на другата страна има повече по принцип. Как може да... Мале, това нещо как изрева. Аз съм покрит в кръв и трябва да си скъпя. Е, това ще ми даде пръчки. Така. Лошата новина е, че наоколо не знам къде има вода. Така че няма да е зле да се пренесе в другият лагер, който преди бях. Защото там поне знам, че има вода точно до мен. Но няма да бъде скоро, защото както виждате, тук съм започнал да ги сетъпвам нещата и няма как точно сега да се придвижа нататък. Ще се опитам да спя вече. Ех, още не ми е заредило, още съвсем мъничко. Готово, така. Спим, надявам се да се събудим на сутринта. О, точно така. Сега, пия, след което веднага влизам да си изпека малко паржоли. Две мисля, че ще ми бъдат достатъчни. Не знаех, че съм го сложил толкова криво това нещо, но няма значение. Така, дайте сега да вземем оградите къде бяха. Някъде тук, ето ги. И от тук ще започна да завивам насам. След което ще дойдем ето така насам. Искам да хвана абсолютно всички и съндъци и глупости, които са в региона. Така. И ето до тук. Чакай бе. До тук. Така. Готово. Трябва да събера 372 камъка. О, 3 зайчета. Ще трябва да си направя капан за зайци. Тук има доста. А това нещо нямам идея какво е. Прилича ми на кал. И мога да си цапам и по този начин да не ме подушват. Ако правилно разбирам. Освен това ще трябва да си довърша къщичката. Тези всичките неща ще ги направя обаче извън клип. О, аз се наярох с една паржолка. Леле мале. Мога обаче да се инфектирам, защото няма къде да се изкъпя. Я дайте сега да събера фито материали имам тук. И... Охо, тук мога да събера пръчки. От тук сега ще си направя отново стълбите, понеже ги щупих. Така... Бум! Възможно най-малко да ми искат. О! Красота! Искат ми само 7! Ами аз още сега ще го направя. Преди ми искаха 17 лога за тия стълби, а сега само 7. Така е много по-лесно. Ох, сърби мукото. Демит. Падай локче. Освен това мога да си събера и за каштурката. Готово. Убих и двете дървета. Сега да ги навземам и... О-оу! Аха, чак натам се отъркулил. Оле-ле мале. Добре. 7 ми трябват. 7 ще сложа. Тук имам още 2. И мисля, че с тези 2 те приключвам. Да, точно така. Това няма да ми вземе кръв, нали? Малко некадърно съм ги направил. Но по този начин спестих максимално материалите. И вече без проблеми мога да се качвам. Тук естествено трябва да изляза от играта, за да се рестартират материалите. Но това няма да стане сега. Следващия път вече всичко ще се е възстановило. Тези локчета ги отнасям до палатката.
Ами, за момента като гледам, единственият ми проблем ще бъдат камъните, които обаче мисля, че бързо ще събера. Така, това го направих също. Имам ли някакви пръчки, нещо тук да оставям? Не, абсолютно всичко изразходвах. Там, това нещо мога да го щупя. Чакайте. Не, всъщност мога да го използвам за момента. Ама не, аз нали си направих бе. Ох, боже му. Мале, направо го пръснах. Жалко обаче, че след това материалите не ми ги дават, а ми изчезват. Така малко прецакват. Поне половината материали да падаха, щеше да бъде изключително добре. Следващото нещо, което ще направя е пейка. Ето от тази страна, за да мога да прескачам оградата. Освен това и от другата ще направя една пейка. Защото иначе няма да мога да прескачам толкова лесно тази ограда. Ето така. Дайте сега да сваля още едно дърво. Точно два лога ми трябват. Надявам се да не вдигна много шум, че ще ми дойдат неканени гости отново. О! Това дърво падна изключително бързо, обаче се бъгна като гледам. И... What? Аха! Падна най-накрая. Боже, боже. Как бъгна играта само. Я да видим. Моля да се качвам. Да, красота. Мога да го използвам. Този лог си остана горе, а другият къде отиде от другата страна? Няма що. О, то тук има пейка. Аз можех да си отбутам, ама не знаех. Няма нищо. Тези поне са здраво заковани за земята. Мога да сядам и да си почивам или просто да ги използвам като по-лесен начин за прескачане на оградата. Тия трупове, знаете, че мога да ги изпържа. Обаче преди това трябва да ги разделя на части. Така че дайте да отсека сега ръцете и каквото мога от тялото. Аз всъщност аз имам достатъчно части от тия. Така, дайте да ги наслагам. Абе защо не ми дал? То трябва да ям. Защото пържолата ми беше вътре. Така. Защо угасна бе? Не, не яш! Боже, сега ще се отровя. Всъщност не се. Аба аз пекал ли съм ги? Какво съм ги правил? Слагам това. Така. Друго какво? Главата мога ли да я сложа? Мога естествено. Боже. Аз го препълних. Нищо. Продължавам да слагам. Чакайте. Тази ръка мога да взема. Краченцето. Дайте бързо да ги слагам. Тъкно ще взема някой друг кокъл. Колко ще мога да сложа? Нямам никакви... Ма те станаха за ядене! Ама аз не исках да ги ям! Ох! Ох, горя! Вода! Боже! А как успях да се запаля, бе? Хора, нямам представа защо, обаче нещата се изпекоха и са за ядене, а не ми паднаха кокали. Аха! Ето сега започнаха чак да се превръщат в кокали. И то дават само по едно кокалче. Хелло! Знаеш ли, че теб не съм таканил? Ей, побърканец! Не си добре дошъл тук. До тук ще приключвам с този епизод на The Forest. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!